Здравейте, хора, днес ще тичаме възможно най-бързо. С на спринт. Хайде да тръгваме. Да започваме видео. 3, 2, 1, старт. Много яко състезание с доста хора. 15 км скоростно трасе. Къде? Опа! Много яко. Едно от последните състезания за годината. На финиширане, защото като участвам в Томбо има много готини награди. Така че още веднъж помнете си място подред на финиширане. Защото даваме старта. Тук искам да бъде чисто. Тези, които са червената и синята, силно назад. На базата на мед. Мърдай назад. Нещо ни надбягаха днес. Е, те помни да ти защото ми не дълго. Защото е така глупо. И така, едно от последните състезания за годината свърши. Завърших 6-ти. Можеше и по-добре, макар че реално осъзнавам, че се раздадах така доста добре и единственото, което мога да подобря за бъдеще е да вдигна тренировките, да вдигна обема, за да мога да развия по-голяма скорост, по-голяма издръжливост с съответната скорост. И затова следващата година ще имам по-големи цели. Добрата новина е, че имам върху какво да работя. И добрата новина е, че от по-слабите представяния всъщност се уча повече, отколкото от по-силните си представяния. Това, че спечелих няколко първи места и няколко подиума тази година, така измамно ме подлъга, че съм добър, при положение, че това е първата година, в която се състезавам и има още много да развивам и много да се уча, въпреки че ставам на 39 години след един месец. Но независимо на кое място съм, искам да ви кажа, че самия факт, че съм тук сред природата с толкова много готини хора
и дори децата ми са тук, е причина да бъда благодарен, причина да мечтая, причина да бъда щастлив. До нови срещи! Браво на Ники, страхотен! За тези, които не знаят, Ники направи едно страхотно бягане на Софийския маратон, изцяло песна Милица Мирчева. Само страхотно представяне направиха и Милица да вземе пък да не подобри националния рекорд на 42 км, не й достигна само една секунда. Представете ли си? И всички обвинения веднага към него застанаха, така че трябва да го линчувам. Следващия път не можа ли толкова пък една секунда да я подведеш по-напред малко? А, оставя. Отпраши напред. Добре. И победител днес на Хиксел Бонсо и Поляни. Три обиколки при мъжета е Стефан Йорданов. Браво, Стефчо. Стефчо е друг талант български в националния отбор по ориентиране. Да не ви кажа, че той прави трасето. Откъде е минал, никой не го е видял, как е стигнал на финала, какво е направил, какви такова. Но колко обиколки е, откъде дойде, обаче пръв финишира на жълтата дистанция, така че ръкопляскате за Стефчо, невероятен, страхотен. Благодарим още веднъж на него и на целия екип на Валди за това, което направиха трасе. Предполагам, ако ви хареса това трасе, да остане тук и за година. Добре, супер!